За втора поредна година добричката фирма Стойчеви 5762 ООД организира мащабна полева демонстрация на над 20 селскостопански машини, трактори и прикачен инвентар. Презентацията се проведе в рамките на 2 дни в землището на село Новаково. Сред представените машини беше подобреният трактор Зетор Фортера 125, който вече е добре познат на българските стопани и се е доказал в практиката като надеждна и сигурна машина. Повече подробности разказва Радослав Радичков. Новост при обновлението на Фортера е дизайна на предния капак, който вече се отваря по различен начин, осигурява по-лесен достъп до двигателни отсеки, агрегатите, които са в него. Има промени в кабината, в управлението, бутоните и така нататък. Улеснено е. Направена е по-комфортна кабината. Има и някои опции, които се предлагат вече от Зетор, като подгряване на огледалата, подгряване на стъкла и които са полезни, когато се работи в по-студените периоди от годината. На презентацията беше демонстрирана и пълната гама прикачен инвентар на полския производител Уния. Сред новостите за българския пазар е култиваторът Уния Кос, предназначен за предсеитбена подготовка на почвата. Специфичната конструкция на работните му органи позволява ефективно обработване на дълбочина до 20 см. Машината се предлага с работни ширини от 2,1 до 6 метра за трактори с мощност от 80 до 260 конски сили в навесна или полунавесна версия. 4-метровият култиватор Крос също беше сред новостите на Уния, представени от Стойчеви. Машината е оборудвана с работни органи, завършващи по винтова линия, която извършва обръщане на най-горния почвен слой. След тях са монтирани 2 реда на зъбени дискове, които обработват горния слой на почвата на дълбочина до 7 см. Агрегатът се предлага с работни ширини от 3 до 6 метра за трактори с мощност от 140 до 340 конски сили. Дисковият култиватор Unia Mars TX-XL е агрегат с революционна конструкция, който използва вече познатата технология на дисковете с независимо окачване, но я извежда на следващо ниво. Дисковият култиватор се предлага в няколко разновидности с различни типове притъпващи валяци и с работни ширини от 3 до 6 метра за трактори с мощност от 130 до 240 конски сили. Фирма Стойчеви показа и новото торо-разхвърлящо ремарке Unia Titan 10. То се предлага с капацитет на бункерите от 7 до 24 кубически метра, едноосен или двуосен вариант.